дойдохме да се мъчиме да играеме някакъв стойностен футбол срещу отбора на Левски. Първото по време до някъде успяхме. Лошото е, че все още този менталитет, който е провинциалния, не мога да се изкорени. И като отбелязахме гола, просто даже по-лошо стана. Не мога да си повярваме, че мога да направим нещо на Герена срещу Левски. И вече второто по време с такава игра нямаше как. Може би ако бяхме удържали още 5-10 минути да не се стане този гол, който за мен е така доста лек, нещата могаха да придобият друг характер, но всичко е минало. Такъв не е потенциала на нашия отбор и това е нивото ни. Макар, че и не коментирам отбора на Левски, но особено първото по време видяхте, че да не казвам, че е било равностойно, но нямаха чак такива някакви опасности пред нашата врата. Да чуем вашите въпроси. Господин Атанасов, почивахте 3 дни по-малко от предишния кръг. Повлия ли по някакъв начин и отчитате ли го като грешка в програмата? Не вярвам това да ни е повлияло, че сме почивали 3 дена. Те са подготвени добре, професионалисти, така че трябва да си играят. Повлияни повече, че липсваха доста основни хора, което особено отсъствието на Саша Симонович, един много добър футболист, който дава разликата в нашия отбор. Видяхте, ние се затруднявахме при изнасянето на топката, точно той където е силен там да я задържи, за да може целият отбор да се избута напред и така. Кога очакваме Саша Симонович много от фига? Надявам се, че още в понеделник срещу Черно море, домакинския матч, се включи. Да чуем вашите въпроси, ако има такива. Благодаря и за вниманието.